И здравейте, приятели! Аз съм Млъчо, отдавна не е имало видео, за което съжалявам, но се връщаме в World of Warcraft с Левски. Днес ще направим един сезон. Един сезон с Левски. Целта ни е да спечелим лигата. Това не е целта днес. Ще бъде сложно. Все пак има Лудогор, ССК, Бота Пловдив, тези там ще бъдат Локо Пловдив. Всички се борят за титлата. Това ще бъде много сложно. Много сложно. Ще видим дали ще бъде на две части или на една част. Ще видиме. И така. Виждаме, че имаме контролен матч с BNV, но нека първо да погледнем състава. Мустафа сега мисля да ни бъде централен нападател. Не мисля да го сменяме. Като атакуващи халфове Фило и Сула. Мисля обаче Крамбрас да бъде атакуващ халф. И мисля да продам тези играчи, които вече не са в Левски. Именно Петков, но той вече не е в Левски. Както и Фабио Лима. Не е в Левски. Кой ще е в Левски? Ето това са, не са в Левски. Ще бъде доста интересно според мен. Имаме шанс за лигата. Но както и как трябва да ги продадем. Нека да изиграме. Мисля да изиграме. Ние ще скипваме мачовете. Ние няма да играем мачовете, да е по-така честно. И по-бързо. 0-0 с Видин. Това не е много добре. Нищо. Виждаме ЦСКА и Лудогорец. Моят предик за този матч е 0-2 за Лудогорец. Да видим. 0-1, почти го познах. Но ние ще играем, вижте. Ние ще играем в Лига Европа. Четвърта на Майкон, Вутовуцов. Така. Но ме чудно нали тук да направим едно нещо. И то е да продадем Майкон. Майкон доста силен играч. Нека видим някакъв млад играч, като ляв бек. Ще бъде доста добре. Не. Майкон си остава. Знаете какво, правилото ще бъде да си играем със същия състав. Нямаме право нито да купуваме, нито да продаваме. Това ще бъде доста интересно. Няма нито да купувам, нито да продавам играч. С този си състав се опитам да спечеля лигата. Нека започнем с първи матч в Лига Европа плейофи. Плейофи, извинете. За влизане, да. За влизане. Но как се каже, ще ми извинявате. Така, нека видим на реванша. Били сме 1-0 на техен сезон. Да видим на нашия дали ще ги отстраним. И да, продължаваме в Лига Европа напред. И ще играм с Партизан. Партизан са доста силни. Дано да вземем лигата. Имаме един сезон. Бала, ес. Печелиме матч срещу Ботев Пловдив. Доста важен матч. Съжалявам за това, където ви излиза. Идеме Испания побежат. Да, справяме по-силни са в момента. Партизан доста сложен противник. Първи матч сме домакин. Падаме 0-2. Едва ли ще ги отстраним на техния стадион. Много ме съмнява. Мале не може да победиме Монталан. Това ще е доста зле. Дали ще изпълним нещата? Не знам. На техния стадион на абсурда да ги отстраним. Това е абсолютно невъзможно. Да, падаме. Отиваме в Лига на конференцията. В Лига на конференцията не знам какво ще направим там. Нека видим матча с Локо Пловдив. 2 на 1. Окей. 2 на 1, 2 на 1. Виждаме, че ЦСКА се борят за титлата. Мисъл, сега почва сезона, нали, но все пак. Каква обращалка. ЦСКА падат матча. Дали ще може да вземе? Ще бъде доста интересно. Сега на точка водим Лудогорец. Те са тегави. Според мен не знам дали е по-добре да отпаднем или да спечелим, защото лигата не е по-важна. И по-добре да влезне, да се концентрираме върху лигата. Браво бе, Танасов! Юношата на Левски! Този. Еволата. Чайте малко така променим да не правим така. Танасов, голмайстор. То не е голмайстор, ама ни спаси.
Дали ще ги отстраниме? Отстраняваме ги! Леле, дали мога да влезем в групите на Лига на конференците? Им сега ще победим или в Бистреца? Не! Не, измъкнаха. Измъкнаха. Да отпаднахме. Отпаднахме. Нямаме никакъв шанс срещу тези. Тези миналата година даже играха в Шампионска лига. Ако не се лъжа, даже играх с Барселона. Ма какво направиха, ще ви изложа. Поне виждаме, биеме Чернобрен на нашия стадион. Това е доста добре. Ще победим ли? Аз не знам. Фило ни се контузил за 2 седмици. Много зле. Сула. Той е Сула, да. Тук да ми Сула се връща. Никакъв шанс. Те ни убиват тези. ЦСК. Дали ще победиме ЦСК? Доста са неизбрани играчите. Нека да видим. Матчът с ЦСК. Ще победиме ли вечното дерби? Суа, 0 на 1. 0 на 1, измъкваме победата. Какъв матч? 0 на 1, перфектно. Виждаме Локо София. Ще победим ли Локо София? Не. Не. Отгоре с какво правят? Падат от Славия. Не, това трябваше да бъде нашата възможност. Да отдръпнем малко. Не. С 7 атаки не мога да вкараме нито един гол. Отгоре са на 2 точки от нас. Не го даваме. Септември сега. Знаем, че наближават играчите и матчът за купата. Те ще бъдат доста сложни. 20-25 с 2 точки преднина. Ето дали сме гости. Гости ще бъдеме. Дали ще победиме? Червен картон имат. Окей, 0 на 0. Може сме да победиме, за жалост. Мисъл, че е зле Хикс, това имам предвид. Хикс, нали, равенство. Не. Ставаме в Левски. Виждаме със Севлиево гости за купата. Зле Хикс, защото може да ги победим и затръпнем малко точки, но ние не го направихме. С Ботевраца на наш стадион, какво ще направим? Омага, Кристиян Димитров! Легенда! Право бе! Отгоре ЦСКА падат. Те не са в много добра форма. Ще победим ли Добруджа? Не! Падаме! Отгоре се отиват на първата позиция. Не! С Ботев Пловдив до гости. Добре. 0 на 2. Не, това ще бъде много спорно. Бие Монтана. Какво правят отгоре? С 0 на 0. С една точка. Да, с една точка ги водиме. Кандем. Влизай. Гостуване в Локомотив. Именно в Пловдив. Много тегаво е там. Нема. Не, 2 точки. Не, много. Майкон сега. Много стана тегаво. Ние нямаме лав бек. Те ще дам Серафимов. За 2 мача май. Няма да го има. 5 на 1. 5 на 1. Леле. Кристиян Димитров няма да го има. Ще победим ли във Варна? Мустафа Сангре не. Титлата си използва. Но отгоре също правят Хикс. Защо не може да победиме? Защо не може да победиме никой? Какво стана? Отгоре си те правят Хикс. Какво стана? Кой беше трето место? Я да видя. Арда Кърджали с Локото се. Тези тук топ 5 се борим за титлата. Съжалявам за тези реклами. Съжалявам. Нищо. Айде. Ще победим ли? Не. Май няма да спечелиме. Не, защо бе? Добре, поне да спечелиме. Добре, нека да видим. Нека да оставим да видим играчите какво ще направят. Ще устраним ли септември? Абсолютно категорично да.
Някой ЦСКА отпадат от Дупница. Не. О, не, на Тича е този матч. Стадион Тича. Не. Хора, съжалявам, няма да вземеме. Няма да успееме, няма как. Абсолютно това е невъзможно. Нямаме шанс. Ако бе някакси ЦСКА. Мустафа сега измъква победата срещу ЦСКА. Дали надеждата умира последна? През този матч няма да го има. Лук София. Доста тежък съперник. Добре. Лудогорец го правят, те бият. Абсурд. О, с Арда, това е много важен матч. Те са втората позиция. На третата, извинявам се. Ще победим ли като домакини гост? Домакини сме. Трябва да победим, много важна победа. Бала! 2-0. 2-0. Лудогорец правят Хикс. Септември сега. Септември в лигата. Това тук не ме интересува. Не. Сега. Ще отстраним ли? Не, какво да отстраним, бе? Мисъл да победиме! Побеждаваме Лудогорец! Yes! Побеждаваме Лудогорец! Какъв матч? Не. Дали ще бием Дупница? Те отстрани... Знаем, че отстраниха ЦСКА, но ние сме по-добре от ЦСКА. И по-добре сме от Дупница. Лудогорец отпада, дали ще мога да направим дубъл? Ботевраца. Трябва да ги бием категорично. 0-3, много важна победа. Лудогорец бият с 3 точки зад нас. Матч с Добруджа. Знаем, че ни взеха точки, но сега няма да ни вземат. ЦСКА взима точки. От Лудогорец. Шансове за шампиони стават все по-големи и по-големи. Домакинство. Не. Отново ЦСКА взима точки. Ще победим ли 19-48? Юс! Може и да станем шампиони. Няма да казва голяма дума Монтана. Нищо. По-важна ни е лигата. Виждаме, пишат вече и във вестниците. Ще спрат Левски хегемонията. Не 0-0 с ЦСКА. Това числото бият. Отново. Ако тук победиме, като домакини, всичко приключва и Левски става шампион. Ще победиме ли? Официално Левски е новия шампион на България. Какво направихме ние? С обращалка виждаме. Много важна лига просто за Левски. Надявам се това е физическия живот да стане. Екран да се върна. Няма значение. Матч в Лудогорец. Няма значение как завършва матча. Ние сме вече шампиони. Няма какво да ни спре. Левски е шампион. Нека и кой поне ще печели тук нещата. Монтана са били стигнали до финал. Да, те не ни отстраниха. Лук София са били на крачка да отпаднат от лигата. И шампионска лига. Така, нека да предикна този матч. 2-1 за Барселона. 3-2-1. 2-0, почти. Барселона, да бият. Така, ако искате още части, но не с Левски, нали, направо с ЦСКА, с Ботев, с Локо, няма значение с кой. Ако искате, така нека да станем. Нека да отидем тук долу. Това не е тук, бе, това е тук насам. Ето го. Ето ни нас. Ако искате още от поредицата, именно направо с ЦСКА, с Ботев Пловдив, с Луко Пловдив, няма значение с който искате, пишете в коментарите. Аз ще видя и ще направя епизод с него. Надявам се да ви изкефило. Аз бях Лъчо, до следващия път.